почти винаги. Завършвам по един и същ начин. Пак леко се връщаме към това. Преди добро там, ама тихичко. Няма да правите добро тихичко. Направете си го доброто, дори дори за лайк, дори за нещо. Абе, покажете го и го кажете. Или някой друг да го каже, да го покаже. Или ми го дайте на мен, аз ще го покажа. Трябва да се покаже. Ако си го държите за вас, окей, това е ваш избор, но по този начин намалявате шансовете да заразите други хора около вас с вашето добро дело. Ако толкова го считате за някакъв вид хвалене, хора, хвалете се, бе. Аз работя с хора, аз имам екип, имам 15 човека и постоянно им повтарям да ми се хвалят. Когато постигнат нещо. Когато се хванат и прочитат нещо ново и научат нещо ново, аз искам да знам. И им казвам, похвали ми със следващия път, когато направиш нещо за твоето развитие. Той се е хванал в свободно си време в къщи, е прочил нещо и е научил нещо ново, свързано с нашата работа. Ако той си го държи само за себе си, аз как ще оценя това, което той е направил, свързано с служебните ни задължения? Похвалим се. Също и когато наши клиенти се напишат нещо добро за тях, че те си свършат работа, също им казвам, пратете ми тази похвала на клиент към вас. Защото аз после ще я пратя, тези похвали ги събирам. Изпращам ги на нашите шефове. И те имат обратната връзка, че ние си свършим добре работа и че клиента е доволен. Ако никой не се хвали никога, никъде, докъде ще я докараме? До новините и тези 90% лоши вести и черни хроники, които постоянно четем. Който гледа, нека хубаво да си помисли дали иска всяко едно добро да е скрито въгъла. И докъде ще стигне това? Ако искаме нещо да променим, ние сме хората, които трябва да го променим. С добрини и с поделяне на тези добрини. Благодаря ти много.